прекрасна цвяна. Добре дошли в Разведник за лисици, където днес, между другото, Стефи седи от другата страна и тя е много голяма фенка на това. Мъци вие не сте. Здравейте, хора, аз съм тази стълна, вие не сте. Днес сме тук с Николас. Как си? Ами повече от добре, щом си до мен. Съм повече от добре. Днес сме се събрали тук на Розово, за да реагираме на... На кой? Ток. На ток да реагираме на къщата на инфлуенсърите. Какво казваш? Делтонисти ли сте? Това е синьо. Ей, мъжомбравска такава. Да тя... Престани! Няма да реагираме на светлините. Писна ми от такива, просто после защо е имало такива като нас? Ама не, после защо мъжете ставали гейове? Да! Защо мъжете стават гейове? Е, виж ме, аз с тюлен. Е, бати палячето. А ужасни... Стефани просто... Не. Хвани си мъж, за да се чувстваш добре. Днес ще реагираме на супер забавен епизод на къщата на инфлуенсерите, в който нямаме никаква представа какво ще се случи, защото никой не го е гледал, а двама от хората тук не са присъствали. Аз съм го гледал, но съм присъствал там. Първо нека шаут-аутнем, ти нямаш YouTube канал, имаш нов Instagram, защото нещо ти стана със стария. Ами, аз надявам да ми го върнат мъци, стария ми Instagram. Тъпкано много... ще ти го върнат, Николас! Но, до тогава съм, дай имам нов Instagram. Добре, може да ми го кажеш, Никол, аз... Да, знам, с две нъта в началото, Никол, аз... И с две сата накрая. Е, да, защото гъс. Да, Никогъс. Ами можете да последвате Никогъс в новия му втори инстаграм, той е много готин, вие сега ще се убедите в това. Ми, благодаря ти, мъци, но... Това в описанието инстаграма, но... Благодаря ти, мъци, че така правиш, шаут-аутваш ме. Ама няма, да няма някаква уловка. Не, дошъл си ми на гости, шаут-аут, аз винаги така правя. А, така ли, мислих, че трябва да се заплатя по някакъв начин. Не, но може да оставиш бакшиш, ако искаш. И също на 28 август започва нашето Арабате тур, на което може да се здобиете с тиктокология, там ще я представим, може да си вземете друг мърч, всичко ще бъде на много големи отстъпки, ще посетим Благоевград, Перник, Стара Загора, Димитровград, Габрово, Бургас и Варна. Заповядайте на локациите, всичко пълна информация може да откриете долу в описанието. На локациите ще има отворен магазин за мърч, откъдето може да се здобиете с всякакви неща. Един час преди началото на всяка фен среща, така че ще се видим там. Ако искаш, може да чукаш. Да, ами не, то си сам. Снимките, които инфлуенсърите трябваше да си обработят още в първия ден. Ама аз защо не съм си обработвал никаква снимка? Не си? Не успях да стигна. Никога почти не си обработил снимка. Не всичките си ги обработих, само аз и ти. Аз не разбрах, че имаме компютри горе. На които мога да отидам. А, Карина има фейсап. И Йоанна е някаква малка. Абе, обработили са се. Ало, фейсапа. Но аз не съм. Вече са готови и очакват да бъдат закачени по стените в стаите. Ама ти тук пускаш и изрязвам. А защо само моята снимка е такъв размер? Много смешно. Изрязване. Ами може би ти си по-специален от другите. Не, нещо не са се постарали. Та шапка, между другото, е откраднах от едно заведение във Варна. След това ме подгони един от хората, които работеше там, и каза, ей, това е шапката от заведението. И аз му казах, не е вярно. Бати палячето, бе, бате, това ми имате шапка. Е вярно, и след това ми е подари, нали, но е открадна. И станаха ли неща? Хванаха ме подари. Не. Ма представям си как ти тичаш някакво такова скок, подскок и той идват за теб и те ваща. Това ми харесва като идея. Супер, моята е най-неяка. Много са яки всичките. Да, бе. Аз моята... Абе, ти добре ли си? Виж, това не е нищо. Ами това е точно като надгробни плочи. И там лягат всичките е така. Абе, Стела и Сандев видяхме, че не лягат така. Е, да. Те лягат. Стела нещо, да не се беше зашила нещо там. Бълнувала е. Да. Докато всеки реагираше на снимката си, Николас виждаше само... И сега да си представям как... Но сега следва нещо за тебе. Да, аз знам какво следва, защото... Беше там. Николас виждаше само Ачката, любимия му оператор. Ачка! Ама какъв поглед на изгладнял тигър? Не, това ми е съдения поглед. И виж как ми се закачила чанта тука и се я дърпам и Ачката ме е разсеял и аз искам и при Ачката отидам, аз искам и чантата. А вие говорите ли си с Ачката? Само аз не говорих. И той никога нито дума? Не, никога, няколко пъти.
Ще видят хора. Ама няколко пъти какво? Стефи, защото той няма да ми каже какво се прави. Не казва и сега, ще видите, интересно. Аз трябва да покана Ачката и Петю. Трябва да покана целият екип на предаването. Ачката и Алекс. Покани ме, когато покани целият екип тук и мен. Покани, моля те. И Найдерс. Аз ще ви забавлявам. Аз съм съдена с тебе, човече. Ачка. Кафе искаш ли, пил ли си? Бе, това твой глас ли? Това ми е съдения глас. Казваш, че си сънен, за да случайно, ако Ачката не те хареса, да знае, че това просто защото си. Това ли го бях казал? Yeah. Да, ето. Сънен съм, виж, и съм се чувствал сигурен в себе си и съм му казал, че съм сънен. Му предлагам кафе, нищо, че нямаме. Това... заради кого нямаме? Заради, не знам, не заради мен. Така ли? Не. Аз съм си направил тук кафе и зачката искам кафе да направя. Искам и да му сготвя. Между другото имаше едно магазинче извън къщата, дето и продава кафе. Не съм ходил. Да, на 20 крачки, да, вие не можехте да излизате. Да, ти пазаруваше на тема. След 4 часа. Абе, излизала си след 4. Излизала си от къщата? Не е излизала никога. Това е против правилата. Павка и Цак, дисквалифицирайте я. Не. Хора за Ачката кафе. Ти тук пиян ли си? Абе, ти напиваш ли си там? Аз не мога да се изкажа тук какво става. Кафе, Ачка. Слушай, да. Просто сутрин като стана ми трябва някакво време, в което да се съвзема и да мога да говоря. Просто ми е сложно. Да говориш? Сутрин. Получили специална рецепта за Агнешко главните готвачи Стефани и Крис. Стефи, ти готвиш? Да, между другото много хубаво готви Стефи. Защото няколко пъти там ми казват, че основно готвили Стефани и някой. Да, вие двамата. Стефани, кой? И Крис. Крис Ненков. Крис, да. Колко от Софи ден и нощ? Да, колко. Той е малко дразнещ там. Не, аз бях приятел, защото с него вкъщата беше поне забавен. Ти да, нали не си от тези хора, които няма да кажат нищо лошо за никой от тях? Не, напротив, ще кажа като... Айде, да кажи. Аз там вкъща си казвах. Какво ти кажа, като видя нещо, ще се изкажа на ето. Има какво да се каже. Така ли? Със сигурност. Не съм се карал май с никой. Ми тогава какво лошо имаш да казваш? Имам. Пак имам нещо, което не харесвам. Се нагърбиха с тежката задача. Го извадим сега от хладилника, колко време трябва да е от хладилника? Гошо отива на чеверме, а Агнето пеше отива на чеверме. Но е това, че постоянно говорят за някаква храна. Да бе, това е много досадно. Стефи, какво им готвиш там? Ама не, наистина. Абе, тя готвеше и си хапваше докато си готви. Напротив. Как така? Ей, проверих. Блокирах. Почти еднакви фрази, а какви различни съдби. Да. Добре, Коко? Черно. Да. Коко, да го извада ли сега от хладилника? Да го вадя ли? Но защо за Бога е бил в хладилника? Ма, какво говори? Аз не разбирам. Е, жалко. Защо трябва да вадя? Не разбирам. Какво говорят за Агнето? А, за Агнето ли? Някакъв Гергьов ден. Ами да, това е на Гергьов ден. Ми, супер. Вие сте яли тогава Агне? Добре, искам, дай да разберем повече. Аз мислях да превърта до играта. Ами аз това си помислих, знаеш. Я дай да превъртиме. Малко. Сега следва играта с ток. С елиминационната битка Buzz Wire, играчът трябва, държейки металната дръжка с калка, цяла ръката на начката. Откъде знаеш? Познавам ги по пръстите. Цяла ръка да стигне от едната до другата страна на тръбата, без халката да я докосва. О, това е игра с халки. Именно, аз това бях добър. Това ще ви да кажа, че... Ма този епизод много сексуален. Не сексуален. Не сексуален. Защо мислите, че вас съм покадил на реакция? Не, но навсякъде, където има халка, всичко ще, мисля, значи ще се справя. Ако това се случи, играчът бива шокиран от 1,5 волтовия ток. 1,5 волта? Нищо не разбирам какво значи. С това не се ли убиват мухите с едни електрически палки? Наистина ли бе? Ми май да. Толкова ли волта убиват мухите? Значи поне сигурно не съм муха. Трасето е разделено на 5 чекпоинта. 2 в края и 3 по средата. Всеки път, когато пусне халката вследствие на удар с ток, той трябва да се върне на последно достигнатия чекпоинт. Правилата тук бяха много бъгнати. Павка и Цак не трябва така да правите. Защото за всеки имаше различни правила. Така ли? Нали чу сега правилата? Когато някой пусне това нещо вследствие на удара от ток, той трябва да се върне. Обаче тока може да си го пери и той едновременно с това да си държи това и да... Ма той го пускаше. Те не се връщат. Те промениха правилата на последствие на играта. И накрая така се оказа, че времето на Боян беше 20 и няколко минути, а на останалите им беше 2 минути. То просто защото за Боян имаше различни правила. Сега ще видим защо. Освен ако може да издържи на напрежението. Играчите нямат право да плъзгат бързо халката по тръбата. Защото не може да се плъзга халката по тръбата бързо. Това не съм го чувал никой да ми го казва до сега. Този съвет. Ами явно...
Не, просто не разбрах. Аз там ги... Ух, какъв си хитрец. Не, не съм хитрец. Аз попитах и папката и цака как се ползва халката. Моето път да стане да ти опира кръчето. Допирам ли ти кръчето? Не знаеш. Това мъже като допират колената. Ох. Защо не може халката да се плъзга по тръбата бързо? Защото ще хване ток. Статично електричество има. Това е относително, може да ми... Мен май ми хареса, дай. Ами сигурен съм, то така се прави. Играта е за време, като най-бавно преминалия през трасето отпада. Винаги е така, най-бавният отпада. Да. Затова винаги трябва да си... Но в същото време... Дух. В същото време не може бързо да го правиш. Не, не винаги, разбира се. Трябва, да. Трябва винаги да е стар... Бе, тръбата, то се усеща, халката, бързо, не. Не, не, не. Нека шокът започне. Обичаш ли ток? Чакай сега, зависи колко е, защото аз имам проблем с сърцето. Мега слабе. Добре. Какви проблеми имаш с сърцето, си го беше казал в договора това, бе? Защо се заяждаш така на листа сега? Не, аз се разбирам, понеже аз имам проблеми с ориентацията. Защото не те харесвам. Разбирам, тя има проблеми с сърцето, аз имам проблеми с ориентацията. Ма, всички имаме някакви проблеми. Това момче сами намеква някакви неща и аз не знам как да се държа с него. Жорка, да приличаш. Ма не ме допира! Аз нямам такъв гейски шус. Сега се докосвам просто, защото сме приятели, аз докосвам с приятелите. Но аз сега се чудя с Стефия докосвам. Имам някакви съмнения за него. Ами добре, време да ти разкрием и играта. Моля да бъде внесена играта. Тествано е, обезопасено е. Играно е дори от нас преди малко. Да. Така че... Това викат да бъде внесена играта и гледаш там, че трима оператори вкарват играта, в смисъл участника. Аз и го внасят. Мисля... Какво си мислиш? Ми... Да видим как е внасят. Не се притеснявай. Много ли бие силно? Не, както видиш, нищо ни няма. Всичко е наред. Леле, ужас. Аз съм много нервен човек. Тази дръжка е безопасна. Смисъл, има презерватив на нея. Къде? Е, но, вика, тази дръжка е безопасна. А, безопасна. Като фанеш, не те бие ток. Обаче, докоснеш ли до метала, да, те бие ток. Разбираш ли? Той в момента докосва, предполагам. Ама той го е изключил. Виж, нали имат, да, тук има копче. Имат някакво, да, импровизирано копченце. Не, не, топ, да, то се изключва и се пуска и в момента няма ток. Той само показва, не знам, не го видях да пробва да играе. Не можеш да държиш дръжката така. Не можеш да я държиш тука. Не мога да я държиш тука. Така. С цяла ръка. Тука. Цяла ръка, добре. Така. Когато те прекъсне, ударите, да, тука тока, фащаше за дървото и се вършиш на чекпоинта. Добре, това беше обяснено само единствено на Ниста по този начин. А на другите не ви ли обяснявам? Ами не, ще тя, нали, реално беше първата, която ще играе играта и ние другите бяхме горе в стаята и не знаехме каква е играта. И само реално толкова дълго, само на Ниста беше обяснено. 3, 2, 1, старт! Внимавай на завоите, е доста стресиращо. Ма тя още няма удари от тока и в очите и се чете бахти ужаса. Ами да, тя тръгна с такава нагласа. Тя гледала зеления път, вие гледали ли сте зеления път? Не, какъв тофи. Е, Тат Столнър също ли не е гледала? Зеления път гледала съм го, даже съм гледала няколко пъти като малко. Еми да, за... Не го изпържиха един черен, но... Те се осъдиха го на смърт на електрическия стол и беше нещо подобно. Като сила на тока сигурно е било същото. Не. Да, знам. Тук не се усещаше почти. Ама това то ток е по-слаб от тока, където си правихме в Фадаска с запалките, където се бие. Не. Напротив, те го казаха. Ама човек, ама това е първото. Не, когато те бие продължително, колкото и да е малко тока, когато те бие продължително 5-6 пъти, не е много приятно, нали? Смисъл, но не е чак така. Това е един от сложните участъци. И сме, да, коментатори, такива шепнещи. Да, наближава завой. Защото като играят. Ау! Майко! Леле, Ани, какво се случи? А те този звуков ефект са го добавили отделно, нали? А, не, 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 не. Не е ли? Не, ами аз... Ти иска само да виж как я гледам. А той мъци тук иска да пусне драмата просто. Това е цяло идея. Ма не бе, аз нищо не искам да пускам. Ти имаш нещо против нея. Бе, дай да видим повече от Тайниста, без това е последното, което ти виждам. Ей, да не подстракавай. Какво за Тайниста? Кажи какво за Тайниста, какво за нея? Добре, че ще реагирам на втората част на... Ма тя и там участва. Ти даже злословиш срещу нея там. Той мъци ги е преценил нещата. Стига, защо викате? Боже! Получавам anxiety. Окей, започна да става интересно. Шеребна! Мале, ма тя колко драматично. Тя не сме много време. Чак седи на колене. На колене седя? Мина ли видя? Не. Ето де. А, на едно коляно. Пани за дървото. Точно така. Дърпай нагоре. Разбира се, като удари ток.
Разбира се, като удари тока. Не личи си, че преиграва според мен малко. Аз мисля, че... Не, то си личи, не мислим. Аз не го мисля, аз казвам, че преиграва, защото със сигурност. Бе, може би е станала така малко жертва на собствения си страх, без да има от какво толкова да я е страх. Да, сега, чак като си извършва предаването, виждам маниста, аз при това не я бях гледал. Вземи си въздух. Раздумкаме се сърцето, хора, не се шегувам. Ох! Как? Чак така бе, човек, раздумка сърцето. Тебе не ти ли са? Те ми те казаха, че им се раздумка. Ма, ще ти не се раздумка сърцето, ама мен, да я знам. Тебе така ти харесва. То по-страшно, ако не ти думка сърцето. Не знам. Не бе, така е, съгласен съм с теб. Ама удря ли те? Да! Айде бе! Ай, много бързаш, само ти ока. И аз мисля, че малко по-бави. Не се направи. Моля, стига! Е, тя чак отскача на 2 метра. А, не стига, те не знам. Не е било така. Това е... стига. Сигурен съм. Моля. Как вика, леле. Знаеш колко е гадно това на сърцето на човек? Знам, ние го играхме преди 20 минути. И някакви ги гледаш супер чил, даже много по-добре, отколкото преди това са били. То дори ги успокоило. А минахте ли го? Минахме до някъде. Ей. Всички сме тук, с тебе ще го направиш. Минахте ли завоите? Споко. Е, то са само завои. колко е хиден там, ама то са само завои. Абе, Коки... Кво за Коки? Имаш да кажеш нещо лошо за Коко ли? Не, тук не съвем нещо лошо, ама само говори и дава съвети наляво и надясно. А, маха, съвети ще дава, това седи, е най-лошо. Седи и дава съвети със Самсунг. Не ще глас. Да, той беше като домоуправител там. А ще шпеля! Това е най-сложната част. Успокой се, ако искаш си поеми въздух няколко минути. Да, ще... Успокой се, ако си нервна, по-трудно ще стане. Точно така, ти си ритъма, как ти е най-добро? И нещата стават все по-зле, вижте, че тя вече плаче. Тя според мен сама си набива филма вече тук. Защо? Защото е Ани, брат. А то може и другите пищат, като виждат какво прави. Не, тя пищи. Не, един и същи глас. Тя е, да. Да. 100% е тя. Дали в момента няма като... пръска с не. Нещо, а? Ам тук ми беше влезнал в газа. А, хвалиш ли ми се или се оплакваш? Не, хареса ми как изглежда, слава богу. А как изглежда, как се усеща? Е, принцип не си пъхам ам тук в газа. Така ли? Стефи, прави ли го? Не. Не, той прави ли? Ами не, аз не обичам да си пъхам антузи в газа. В други неща, но не и... Ама тя някаква, а, да. А, бъркам, а, какво? Каза да. Къде бъркаш? Оф, извинявайте, какво казах ме. Мъци! Какво? Ами защо даваш такава енергия сексуална някаква? А, изобщо не е вярно. Чакайте, че спря да снимам. А, нищо не съм казал. Да. Нищо, пак беше по-добре от преди малко. Стефи, как се смее и се смее тук и се кефи. А тебе не те кефеше ниста там тогава също, затова така злорадстваш, така ли? Защото изкарва повече пари от TikTok, отколкото ти от OnlyFans, нали? Да. Добре. Аз не ги разбирам. Разкодирахме го. Това никога няма го мина човек. Абе, няма стига. Никога, ще го минеш, как няма? Мастрепери, това ме разтрепери супер много. Виж, една минутка, почини си, дишай малко. Да. Не мога, отказвам се. Не мога. Не мога повярвам, че се... Аз не знаех, че се отказал по време на играта. После разбрах. А звуковите ефекти бяха реални, така ли? Да, това тя си крещи, наистина. Не говоря за крещенето, а за това как когато се докосне до там някъде, то пред... Да, това, да, така се чуваше наистина. Така ли? Мисъл, не знам дали са усилили самия звук, но така се чуваше наистина. Не мога! Добре, почини си, чуй, почини си. Не мога! Чуй, почини си и не се отказвай, спокойно. Не мога, това ме разтреперва, човек, не става! Казвам ви, аз с проблеми с сърцето. Ама това всъщност е доста безопасно. Те няколко пъти казаха там Павел и Цака, че и те са го пробвали, и хора са го пробвали, проучвания, така нататък. Не е опасно за сърцето. Не е опасно, но тя по-скоро... Психически не искаше да ти ходи, ама психическо ли беше, мислиш? Ами искам да кажа, че просто тя твърди, че е много по-опасно, отколкото всъщност е, и това я плаши. А то всъщност не е опасно. Ма, аз смятам, че тази игра е за психика. Мислиш, че е за психика тази игра? Ми, Стефи? Да. Мислиш, че е за психика? Абсолютно всяка една игра е за психика. Ако имаш силната психика да... Аз ще мислих, че отивам да играя, а примерно не се сърди човече, така го прие. Не съм си мислил за ток. Просто тя... имаш психика. Не, просто защото тя се набива филма още преди това. Това е ток, аз имам проблеми с сърцето. Да, защото няма психика. Не трябва да тръгваш. Аз не я познавам, а ти я познаваш някъде. Ако имаш психика, няма да тръгнеш тази на глас. Ама тя има проблеми, нали? Да. Ама да точно, много негативно. Много негативно. Много не го... Просто ми е антипатична, защото се прави така, каквато не е. Аз нямам пък никаква представа за Аниста, как се държи, какво прави. Това ми раздумка сърцето, че съм на 5 редбула. Еее, с
едно, че съм на Пет Ред Бул и да е мила. А, не, питай, аз какво съм? Не, извинявай, не, не го разбрах, аз съм Пет Ред Бул. На нищо. Какво ти става като на Пет Ред Бул? Летиш ли наистина? Не, обаче, знаеш ли, че аз напоследък съм се усещал, че когато нагладно изпия едно кенче енергийна напитка и почва малко да трепера. И аз трепера от кафе, ама смисъл, извинявай, няма значение това. Ти пак можеш да функционираш. Да, но трепереш. Ти като труп можеш да функционираш. Могат да те фурлят по... Ние са треперали. Ама аз винаги трепера малко. Ми да. При мен е нещо различно, защото аз не взимам нищо. И аз не взимам нищо. А хубава ти е ръката, я? Какво е хубаво? Бе, аз имам... А, изпука. Мъци, стига, да, не продължава, стига. Няма стане! Даваме и време. Вие си мислите, че майтап работа, ма не! Не е майтап работа, ние сме го тествали, хора са го тествали. Обаче павката е сериозен. Ма павката се мисли за някакво животно, вика, ние павката... сме го тествали, хора са го тествали. А, да, Ицака се опитва да бъде лошо, но не му се получава. Ти харесаш Ицака. Да, Ицака беше добрия, а павката беше и той. И той беше добър, ама беше все по-така строг. Е, павката е лошото ченге. Така ли? Да. Не става, не съм ли глама, това нещо, това нещо не влияе, брат. Казвай. Не си ли? Ма не, това е гадно да те бие ток. Аз съм сигурна, че е ужасно. Просто не се отказвай. То ме стяга вече, разбираш ли? Не е приятно. Не е приятно, но не е... Много неща не са приятни. Аз доколкото знам... Но после почват, да. Има някакви видове секс, които много болят в някакви специфични дупки. Да, но то пак ти е приятно. Но хората пак ги правят едни не, специфични не, не хората. Примерно аз от личен опит ти казвам, нали, че болката много може да бъде и приятно. Аз бих казал, да, че това със тока е малко кинки. Ама не, това, лично с това. Говорим си за мъжка любов. Защо изместваш темата в момента? Абе, гледат ми деца, бе. Не, просто за това си говорим. Е, децата не, откъде якат? Всичко спират. Ма децата откъде якат? Какви ги дръкаш за Бога? Абсурд, това е невъзможно. Възможно е и ти та, можеш да го направиш. Можеш, Ани? Аз те познавам, знам, че мога го направиш, бе, човек. Майка ти да иба! Аз си мислих, честно казвам, че даже тя ще една от първите и че изобщо, че е нахъсана така, изобщо не съм очаквал от таниста точно това, че. Страйква на силен човек. Да, изглежда, ми не е силен, изглежда на човек, който в смисъл, колкото и да му е гадно, нали, все пак, има край това нещо. Човек, и, знаеш, който може свърши. Да стиска зъби. Да, трябва да се научим да стискаме зъби. Мари, а, така, изкарвай малко. Я, разбираш ли, не става? Солете, бъл, солете, кръщи тука. Не, това няма стане, вие минахте ли го изобщо? Да. Ама да. Може па наистина много да е неприятно и да боли. Аз в крайна сметка не знам какви проблеми има, какво наистина може да я боли. Е, не, тя може да има проблеми с сърцето, обаче да. Това не означава, че има повече нервни окончания в ръката, че да я боли повече. Да, мисля, ако наистина има проблеми с сърцето, това може, мисля, самото това очевидно тя не припадна от не е толкова силен ток, ама тя това вредно ли е? Не, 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 нали, тя е на 20 са... години бе човек. Ама те са го измислили да бъде така направено, че да не е опасно за тях. Ама аз не мисля, че човек на 20 години нещо може да остане със сърцето, освен ако не е взимал някакви неща, субстанции. Ми, не знам. Вие ще кажете. Ми не, аз няма как да ти кажа, но според мен. Да, няма бъде... как на 20 години да имаш, няма да говоря, не знам. Не, не мога. Можеш. А, не мога, не мога, не мога. Ма тя видя ли как тръгна да го връща? Но тя направо толкова преди да докосна, тя го пуска. Е, филмирала не, се в тази ситуация. Филмира се, да, не преиграва, преиграва, по-скоро се филмира. Отказвам се, край не мога. Фак, не мога. По-хубаво да си тръгна, отколкото да седя да ме шиба тук тока, честно. Няма да стане, казвам ви, по-хубаво си тръгна. Пини водичка. Пини водичка, полива я с вода и това нали е проводник. Е, той нали играта е бил борен от кове, той ги разбира как става. Той нали само за това говори? Да, точно аз това го казах, че той говори. Той и знае, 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 такива как се казват, процедурки някакви за да. Бързо отминаване. Пиеш вода. Да, паника така и така нататък. Според мен паника така получи тук, Ани. Пини водичка на бабо, на малки глътчици. Пини си тръгне човек. Не, няма. Всичко е супер. Аз ви казвам, че бе датки долу ви влияе това бе човек, това е нереално. Мила, май ти го пусна. Стефи, това е професионално изкривяване с звуковите. Не, обаче не е толкова леко, не знам. Не, не е толкова гадно. Абе, ма ти не го направи ти. Напротив, после просто те не са го карали, после дяпа. Ама човек. После се дяпа с скоки. И го минава по цялото, дай си правихме експерименти, се събухме буките, да видим колко ще ни треска толкова всички. Скрека ли? За ръце, да, но напълно не правихме. Хвана ли те то? Да, хвана ли те? Сега си казах, че е кинки. Затреси я. Ма не е толкова гадно, бе.
Просто искаше Стефи да каже, та, наистина няма ли да си ходи. Стефи след първата си публикация. А тя Стефи според мен се надяваше нещо да прегори тук. Да удари токи да издигна косата. Е, базиха се. Всичко е на психическа основа, Ани, почини си. Премисли нещата и... Абсолютно. Ама чай бе, ти беше в печеливши отбор. Тя, освен че беше в печеливши отбор, тя има имунитет за елиминациите в неделя, които ще бъдат. Ама смисъл ти, понеже сега там се опита да го направиш това, просто да те удари ток от мазохизъм. В смисъл за възбудата. Да видя дали наистина удрото в зле или се прави на шматка. Аз ти казах това. Ми, изтръпваш леко, ама. Изтръпваш леко, Коки. Ми, за сега да. Мисля, че Коки тук вече е изтръпнал в четвъртия епизод. Не, нещо. Ники, приключи ли? Вече може да си много ток май си познах. А ние, между другото, в стаята горе, докато чакахме, нали, Аниста и всичко това, понеже Ева имаш някакви токови такива, видя ли ги? Да, да, видях. Нещо за дупето си беше сложила. Да, си ги слагах и си бихме всички ток. Мисля, че може това да ни е помогнало, че преди това сме си били ток и по-скоро да сме имали нещо като... Ами то така, според мен, тялото ти се зарежда повече с ток и ставаш по-податлив. Мислиш ли? Не съм сигурен как работи. Не свикваш ли според мен? Физиката ми е много слаба. Според мен нещо продължително свикваш. Направото тук подскачаха. Мисля, че попрекалих малко. Направото тук подскачаха ми. Спираме на 10 минути време. Ани, можеш ли да дойде за малко? Ами няма да стане. Нещо друго ми дайте, човек. Това е... Не можем да правим за всеки индивидуална битка. Еми, хубаво тогава, чао. Ще стане интересно да видя Ниста на прескъща с Стефи, как щяха да си говоря. Това е, мисля, че 2 от 5 сила на тока. Ако си съгласна да играеш последна, okay, и да ти сложим 30 минути наказателно време, ще ти го смъкнем на 1 от 5. Въпреки че ние не смятаме, че тока е проблема. А кое е проблема според тебе? Концентрацията. Не. Тя се набива филма, но стоп, тя постоянно повтаря, определя се, но всяко също ще не, влияе ми, не мога, няма как да стане. А предложихме Нани да намалим тока и да ни добавим 30 минути наказателно време, тя не се съгласи, продължава от 10 минути и 13 секунди с 2 от 5 сила на тока. Начало! Е, видя ли го това? Искам да го доближите. Zoom in right here on the spot. Джордан, може ли да... Искам да го доближите как? Тя го пуска без да докосва, наистина. Ето, гледай сега как тръгва, тя го пуска. Enhance. Видя ли? Да. Нямаше нищо. Наистина нямаше нищо. Да бе, ама то тя сега да, това тя... не изпищя така. Да, може би това е част от психиката, да тя се набива в филма, спече, че не може. Пред мен тя точно можеше. Нищо, супер си. Не знам какво ми става. Този път не изпищя, така че... Не, то не ме удари. А, окей. Нищо, супер. Не знам какво ми става. Нищо не го мисли, супер си. Тук в погледа и се вижда, че тя също осъзнава колко е нелепа. Обаче, вече е момент, в който... Не, вече е момент, в който не иска да стане по-нелепа, обаче аз мога да позна човек по погледа. Аз се харесвам, но просто виждам, че тя осъзнава. Аз също много пъти в ситуация съм бил много нелеп, често. Защото бях там и знам какво става. Да, личи си, личи си, че е смисъл осъзнава, нали, че не е чак толкова. А ти осъзнаваш ли, че злорадстваш? Знам колко човек храни после в лайфовете. Не, аз не. Ама злорадстваш, нали знаеш? Ма за мен тази дума не е лоша, просто има тази дума. И педерас. Педерас е много хубава дума. Хубава, красива дума, като я напишеш. С калиграфия. Чакай, че много се докоснах до тебе. И... Ма Николас, ние не се докосваме. Не, а докоснах ти ръката, как ти си мърдаш и се докосваме. Правя се на Аниста. Хвана да не хвана тока? Да, хванаме тока. Внимавай. И сега представете ли си, те правят експеримент, просто спира тока на Аниста и тя пак прави така и... Това ще е много ясно. Ами, те според мен даже го направих. За дървото го фани. За дървото? Ама това папката всеки път така говори някак. За дървото го хвани с цяла ръка. И защо не може хълката да се плъзга бързо по тръба? Такъв е проблем. Защото не е намазана. По-хубаво се откажа, наистина. Ще ме удря 50 000 пъти тока и къв е смисъл. Аз дори до тук няма мостин. По-добре е да вземеш 30 минути наказателно, колко се откажеш. Абсолютно, пробай, ако да, мислиш, че пробай, това ти сила. Да. Добре, Ани, дай това с 30 минути. 40 минути не е чак толкова Давай. Много. 40 минути, а те после за по 2 минути го минаваха цялото трасе. Да, и ти също. Да, мен беше много яд, наистина, за Аниста, конкретно ми беше ячето. С нея знаех, че мога да си говоря. Исках да остане в къщата тя. Просто тя говореше комуникативно, беше забавно с нея, ставаше филм, сеща. Не, аз съм същия мъж като нея, смисъл двете крайности. Като тръгна да си набивам филма и наистина, или ставам, почвам да креща, да викам, или мога да се, нали, като нея да се рева, да рева просто. Нашето условие е, сядаш сега на стълбите.
нито една дума пред другите участници, нито една дума с другите хора. И минаваш последна, за да намалим тока. Аз ако го нямах, то ще имам проблеми, ще ми е по-добре, то не удра силно. Ама какъв е проблема? Вече не можеш да имаш проблеми с сърцето и заради това тока да те удра по-силно. Не работят така. Не, да, не работят така нещата. Абе, човек, и аз го хипнах и на мене ми се разтупка сърцето. Ама то, аз изпутнеме да чуват. Разбираш ли? Сепашките им се разпъцяли сърцата на всичките там. А то какво беше условието, сядаш там, нито дума с другите участници? А, не. Това е с други, с хората от отбора. Да не казва за играта, нали, това е. Да, то не удра силно, ти се стреска. То не удра силно, ама просто ме... Да, бе, да. Не мога. Предпочитам да си тръгна, отколкото да седим, ще има някакъв ток и да ме стяга и не е приятно. По никакъв начин, даже още не мога да се отпусне. Кое това не може да и се отпусне? Не се тръгваше, определено мога да кажа. Еми на кой му се тръгва първи? Не, никой не му се тръгва. Особено представиш се аз 4 куфара да си тръгна. Тогава ще да поуде. Ти дори да си спечелил, пак си тръгне с 4 куфара. Не, да, но 4 куфара съм си ги предвидил за дълъг период от време. А. С такава нагласа отивах. Това и тиша малко на парцали. Айде, бо! Айде! 3! 2, 1, старт! Значи първо Ани, която Стефи мрази, сега Боян, който не го ти мрази. Абе, какво се прави? Просто не ми беше любимец в къщата. Да, а кой ти беше? Кой ти беше по-нелюбим от Боян? Нямаше, ми, да. Ето, значи... Да, Боян ми беше най-нелюбимия. Еми ето. Аз му го казах. Да. Ама сега се притесняваш да го кажеш. Не се притеснявам, бе, аз вчера му го написах. Какво му написа? Ти не си ми любим. В групата има една група там с хората и му написах, че съм предпочитал той да се тръгне. Предпочитах ти да си тръгнеш, Бояне. Така ли му написа? Не. Ей, Рус педерас. Ти трябваше да си тръгнеш, не Ениста. Рус педерас, защо винаги добавяш Рус? Ако си рус, педерас ли си? Не, но просто той е рус. Те вътре всичките стават руси, после всички мъже стават руси. Да бе, нали коцето ги е оправил, аз имам съмнение за това момче. Оправил ги е. Мога ли се върна? Можеш. Това е една от причините, които аз просто нямаше как да комуникирам с... Защото си върна халката назад? Не, просто защото беше неадекватен този човек за мен. Защо? Просто комуникацията ми с него беше дразнеща. Това беше. Ми ще видим по-натам. Да, по-натам. Но защо да го правиш? Защото не го помислих. Той е рисков играч. Може би трябваше да извика майка му да му помогне. Ама ти мразиш Боян, защо се правиш, че не го къв ти е проблема? Базикал се с него. Да. Не, базикал се. Значи има някаква игра. Значи сте си приятели. Да, играхме доста игри с него. Тинко, разреши ли да се случва? Ама доби, да, то не пече да играем игри и пак да, нали... Не да не го харесвам, просто не му симпатизирам толкова много. Че каква е разликата между двете? Разликата е, че нямам проблем да се комуникирам с него и че мога да съм с него на едно място. Но предпочиташ да не си? Не, точно аз обяснявам, че нямам предпочитания. Просто когато ме дразни, му казах. Но сега като го тресне, мъкни, бе. Добре. Да, все още не е усетил. Да. То сега е добре, защото не е усетил силата на ток. Което е нищо. Не само да видим, те ми си. Мамо деба. Ти не знаеш той там как псуваше. На всяко удрене на ток псуваше и ставаше се по-лаут. За дървото? Силно ли е много? Не. Страскаш те бе. Аз не разбрах защо той върна халката, когато тръгна. Каква беше логиката той да връща халката? Никога не връщаш халката. Ами той не е толкова запознат с халките. Да, не разбрах наистина какво беше това, дето го върна. Ами не знам, нещо явно ръката му е била в неподходяща поза. А предлагам да минем това на Боян. Що? Еми защото... Дълго ли? Еми да, епизода е дълго. Ама той, да, о, вау. Така, сега започваме на Тинко. Старт! Не, връщаме. Е, какъв беше проблема с това? Защото го влачи. И когато отбие ток, значи докосваш желязото. Ама ти имаш право да докосваш желязото и да не те бие да докосваш, ток? Нямаш право да го влачиш. Имаш право да го докосваш, обаче веднага трябва да балансираш и да не докосваш. А не може да продължиш да има ток, защото така всеки ще мине. Не можеш да влачиш халката. Не, хубаво, тя ще надере, не, знаеш. Да. Трябва си все пак халката си е халката. Аз мисля, че ще е ток, влад. Добре. Давай. Пошите си времето. Ми доста по-добре от тениста. Да. Добре от Боян, явно е работил. Виж. Боян приключи на някакви много големи 20 няколко минути. 24 минути. Да. Бай. Какво лошо имаш да кажеш? Не, нищо лошо, просто в смисъл... Ма много е, да. Много е. Много е, стига. Не те ли удря? Удря? Не е удря всъщност, така като го каза. Така като ме пита. Ето трики за Боя. Моля да го пускай. Пускай го.
Мале. Херкулес, ти ли си, бе? Кой знае какво е направил се? Не знам. Ако си пляска, да? Не, за нервите на брата. Не се обяснявай, дави, бе. Между другото, виж, първия път успя. Какво трябваше да не успея, кажете? Какво го направя пак? Това е най-трики завоя. Как така най-трики? Те всичките завои са еднакви. Не е вярно. Е този завой тук, който е... Нали, не мога да тръгнеш така, трябва... Това аз не съм се сетил, нали? Други хора ще видях, че се сетили. Просто трябва да си обърнеш ръката е така настрани. Да си обърнеш. Ти успя ли да се обърнеш? Еми, да. Аз не ти казах, че флебот това го правим с гаджето, а вие какво знаете? А какво правиш гаджето? Нататък става по-силен топ, само предупреждение. Аз не ти много знаеш. Може да си топ ти. О, верно става! Дай, бе, чай. Ей, те в стаята много се филмират. А, помощ! Не искам да ям хлебарки, не! Тук какво ми учиш така? Ами, не знам. Аз между другото хората не знаят, ама вчера отидох да взимам павлина от работа и понеже Николас живее в същия блок и почва да ми учи отгоре. А, мяуках ли ти? Не, тогава... Ти си говорих по телефона и не ме учиш, а правиш ау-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 
се, аз слезах, аз не търсти, аз почнах да го правя. Че... Как влияе на хората в квартала ви? Да мялкат, да мялкат. А вие какво? Вие сте съседи и си говорите по телефона? Да. Аз дори не знам как се казват съседите ми. Не, аз не ги познавам. Ау, ау, ау. Ау, ау. О, нещо се разпищя. То не се разпищя. Изяш тази мишка! Изяша! Не искам! Стига да е. Това, това тина. Да. Дали не ги карат нарочно така да крещят? Не трябва да го плъзгаш. Верно? Да. Виж, той нарочно го прави. Я, може да го върнеш, извинявай. Искам и сега в следващия момент таниста. Не трябва да го плъзгаш. Верно? Да. Добре, ара. Може би искат повече ефирно време, не знам. Може би вика, това е момента, в който мога да се покажа. Ама той видя ли го? Какъв е хитрец? Вика, че не трябва да го плъзга халката си по тръбата. Да, бе, той... И той почне така да прави. Да, реално, това е много лесна мисия беше това. Не си тогава, сега последно. Що? Няма право. Е, това няма право. Да. Трябваше му кажа, аз се върне 100 пъти по принцип. Не, не, има. Няма право да го плъзга, обаче има право веднъж да направи така, да го удари ток и той ако не пусне... Да, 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 да. Ти си ненормален. Ти наистина обичаш ток. Браво, не, не, не вкараме никой сега. Не обичам ток, просто... Сега Ани ще го направи пак. Орете на Аниста. Пак ли бе? Има много злорада усмивка, вие не я виждате. Ма пак е на Стефи реда. На Аниста. А, на Аниста. Ще ти дойде реда и на тебе, Стефи. Боли. Понеже, да, мога да седнеш там. Да. Понеже, ако смяташ, че не сме казали правилно и не си знаела, че мога да държиш докато бието. Да, не знае. Добре, правилата са едни и същи. 0-0-0 си, почваш от 0. А, почвам от 0. Сега не е честно, че и дава да започне от 0, защото така и на Боян можеха да му дадат да започне от 0 и той да го направи втория път за 2 минути вместо с 25. Ти не би искал, защото много го мразиш, ама... Не, не го мраза. Стига си казва, че мраза. Никой не мраза. Не мраза Боян. Никой не мраза. Аз нямам човек, който да мраза. Ти мразиш ли някой? Ами естествено. Кой? Кой от къща не харесваш? От къщата? Ема общо взето никой. Ти какъв си? Аз не познавам Овен. Овен, да. Аз не познавам толкова много хора от къщата. Може би Крис Ненков малко ме дразни в момента. Що? А, в момента? Ти не го... Аз никъде не го видях. Не, не, не конкретно в момента, но дотук в... Да, много е раздразнителен. Да, прави всичко, знае това е, но просто се изолираш в един момент и спираш да го слушаш. Тинко е много дразнещ. Тинко не е изобщо дразнещ. Тинко по едно време само се седеше в стаята и нищо не правиш. Ми това е много дразнещо. Да, това е дразнещо, между другото. Седеше и играше горе на компютрите, аз даже не знаех, че има компютър. Николас, много дразнещо. Шегувам се. А, Николас се дразнеш? Да, Николас се дразнеш. Абе, защо си оставяш такива мустачки като мускетар? Защото съм мускетар. Така ли? Да боцка леко. Колко обици имаш по лицето си? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Доста съм и 6. Не ти ли натежават? Не, не. Аз съм издържали съм, мога и още да понеса. Е, мът се стига вече, аз съм... Дума не съм казвал. Всички много си бяхме филмирали в стаята горе. Сега сигурно ядат бублечки, ядат скакълци, ядат жаби, сигурно хлебарки, кой знае какво. Ние си мислихме, че до последно някой яде нещо гадно. Стефи, съсредоточи се, идва ред на твоята приятелка. Аз не знам, що така нейната приятелка така се не се харесват. Не се харесват. Не мога да разбера. Не знам. Абе, ще кажеш с кой си пишеш? С много хора. А, в коя платформа? OnlyFans.
Питай между другото, ако има някой фен, на смисъл, който ми гледа канала, някой му предложи, че за 20 долара ще му снимаш зад кадър как се случват нещата. Е, сега кажем стори. Да, виж, не е много сексуално, но парите са си пари. Нямаше как, каза си, стигнах до половината на това, трябва нещо да направя, просто да кажа. Да. Тя се беше казала, хора по-добре страна, тя искаше да си ходи. Ама тя тук вече осъзнава, че тока не е толкова опасен и не е толкова страшен, просто тя се е лигавала преди това и виж как вече не се разпищява и не се разплатва. Да, видяли как стигна до долу, наистина не се... Аз това казвам. То просто има фобия от ток, може би. Някой пука там нещо и ма филмира. Някой... Спри да чупиш пръчката, моля те, защото се филмирал. Не трепери. Тя стигна ли до края? Аз това не разбрах. Не, така и не стигна. А сега ще видиш, чакай. Първи чекпоинт. Значи няма чак такива проблеми с сърцето. Еми, ама не бе сега, чак такива проблеми и да има проблеми с сърцето, това нещо е безопасно. Ето, тя това го мина супер лесно. Даже няколко пъти удари и тя нищо не каза. Да, то те удря. Тук даже е забавно, не знам, що искаш да я тъжно. Да, тук става все по-силен и по-силен. Ставаше ли наистина да, се да, по-силен? Да, ставаш. Е, тук точно го усетих на този завой. Деца задържа ми той. Това ме хвана много гадно, знаеш? И в момента ме пляска. Докосваш го? Кое? Метала. Трябва да върнеш. Защо? Много пъти вече беше. А това пък защо? Много пъти... Да... Не, да точно на нея. Ама не бе, защо? Защо трябва да го върне? Защото го е плъзгал, не знам. Ама не беше това по правилата, тя не го плъзгаше, просто няколко пъти се случи. Да, не го плъзгаше. Тя се събра след тука. Да, вече свикна с... нещата. А, не мисля, че държането на това има значение, как го държи. Опитвам се. Не изглежда, че е свикнула. Тя изпищя една 2-3 секунди след като го се пусна това, бе. Какво става? И преди малко изобщо не пищеше. Не, той толкова... Даже не го пускаше. Абе, пищаваш, как ме удари, бе! Не. Ани, стига. Не съм съгласен. Ако има повече игри за ток, сериозно съм няма да участвам. Наистина. Това е отвратително, казвам ви. Повече няма да участвам в игри за ток. А за TikTok? Много успеш. Чили го? Да, за TikTok той. Аз това ти казвам, че павката и цака са точно. И виж как гледа в камерата. О, това е много непрофесионално, Христо. Не, той на зрителите го казва. Да. Не мога! Край, не мога повече! Не, то ти като си повториш се 100 пъти, не мога, няма да може. Трябваше да се откажа още поред път, като казах, че това не мога. Това са life lessons с Николас. Не, просто ако веднъж си кажеш, че не можеш, няма да можеш никога не си. Това са life lessons с Николас. Трябва винаги, дори да задаш, че не можеш, трябва да кажеш, че можеш. Можеш, Ани. Не мога, човек, отвратително е! Отказват се. Отказвам се, просто това беше от мен. Браво! Благодаря. Поне опита. Добре, Ани, ще те помолим само да останеш тук. Искам запалена цигара и без това ме гоните, така че самият така. Никой не знае. Ама павката знае, че нея ще изгонат, че от тя се отказа. Ами... И в същото време е някакъв не иска да разваля елемента на изненадата от цялото нещо и спокойно нищо не ще знае. Да, това беше, може би тя трябваше да бъде накрая, ама беше на случайен принцип и тя беше първа. А може би ако беше накрая, ще бъде нали, много интересно. Никой не е изгонил никой. Защо ми е мокрояката, бе, брат? Чуй. Тя тук мисля, че влезна в лека паника така някаква. Според мен тя не трябваше да е първа, ако знаеха какво ще се случи с нея, трябваше нея да остават да бъде трета, четвърта, за да може да види, че останалите това нещо го правят за 2 минути и да осъзнае, че няма как тя да е по-различно от другите. Да, те дадоха възможност, нали, тя сега пробва после, те даже махнаха всичко от нула. Даже вижте мина, ама тя мина първия чекпоинт. А тя мина до половината, да и се отказва. Тя се наби филма, че трябва да си ходи, тя ще си ходи. И си тръгна. За мен тя е силен човек. Това не беше тя. Мисля, че всичко е в главата. Даже после това видяхме, когато вече имаше успокоение. Крис
и играта, как просто го държаха и си го цъкаха, даже и аз пробвах. Те просто го държаха и си го цъкаха. Кой? И Павел играта ли? Не, Крис и играта. Крис и играта. И Тинко е пробвал. И Тинко е пробвал. А ти къде си бил през това време, не знам. Сачката, сигурно. Да. С негови обектив. Да, той имаше. Дебел му беше обектива. Ми, че то всеки обектив е дебел. Гледай, моето там. Да, дебело и това обектив. Не е чак толкова стряскащо. Смятам, че е по-скоро, нали, като панически страх от това, че тя знае, че има някакви проблеми. Не смятам, че беше опасно за нея. Много пира до психиката това нещо. Ти гледаш като внучката на Лили Иванова, много някаква важна такава. Ми тъжна някак се, че се тръгва. Да. Ама тя също разбира, че проблема е психологически. Ми не, тя разбира, че проблема е тя. Да, психологически. Тя разбира, че проблема е тя. Ами проблема си е, да, да. Ето от Юлен искам да бъде. Моят случай просто не беше, пак казвам, не беше играта за мен. За мен това е човек с по-високо самочувствие, който... Защо като видя Ваня напред? Съгласен съм. Не. Не съм се напрегал. Не, напротив, не съм си говорил с нея. Но... Ще кажеш и кой Николас не харесва и кой харесва, защото той твърди, че всички харесва. Не твърда, че всички харесва. Ама. Питаш мен, никой не харесва. Не, напротив. Защо не казваш лоши неща за хората? Не съм казал никога нищо лошо. Ми да, защо? Ще кажа като дойде, ма Ваня, не съм си говорил с нея. Аз исках да я номинирам, защото тя с нея не си говори. Исках тя да се тръгне. Ваня или Боян? С кого би правил секс? С Ваня или с Боян? С Боян не бих правил секс, с Ваня не бих повече от Боян, но и с Ваня не бих. Мисъл, просто защото, нали знаеш, не знам какво не, да не правя. Знам. Еми, не знаеш? Не знаеш жена... какво? Еми, тя е жена. И какъв е проблема? Ти си мъж. И аз какво трябва да правя с нея? Това, което правят с теб. Да? Научен си. Ами, научен съм върху мен само. А, не минава и не трябва да се виждаш. Лази. Куче. Ебе, не трябва да се виждаш, ти каза 100 пъти човека. Ти си непослушна... Много непослушно. За разлика от нея, пък аз съм послушен мъци. Да. Вие вчера и двамата звучахте като... Като кутренци. Смисъл еднакво. Не знам кой е непослушен и кой е послушен. Вижда, че започва да губи и започва да вкарва и на себе си, и на останалите ненужни филми. Просто Аниста да ходи да си настрои вестибуларния апарат и това е. Аниста да не е кола, да ходи да си настрои. Ами не, може, наистина. Защото трябва да се обясни, че тя си набива филма и че проблема не е толкова голям, колкото е в нейната глава. Защото реално аз го виждам отстрани какъв проблем, обаче в нейната глава може проблема да е много по-голям. Ами да, няма значение колко е голям проблема. Според мен прекалено много опита. Беше окей да се откаже от самото начало, след като това и представлява такъв проблем. За мен тя е смела, затова че продължи, но... What? Ева се опитва да не изглежда така, че иска да се тръгне, че не е пука, обаче трябваше просто да се откаже първи път, като видя, че не може, не да продължава да пробва още. Прекали с опитите си, което я докара до някакъв лек нервен срив. Смятам, че можеш и малко по-малко нерви да бъдат вкарани, но мисля, че аз съм човек, който трябва да го каже, защото и аз карах доста нерви днес. Това е господин, който обижда на майка 20 пъти. Ама той не обижда, той обижда въздуха. Що не го остави да реагирам? На майка. И много пъти, да, много пъти я изпсува там. Е, не, много пъти, айдай. Добре, така, да. Трябва да ти е да. И времето започва. 3, 2, 1, старт! О, това е Николас. На другите им бяха тясни халките, да видим ти как ще се справиш. Моята е тясна, ще ти покажа. Аз виждам. Еми да, те ще дадат за кадър. Усета ли тока? Да. Давай. А ти много флексваш, ти си голям мъжага тук. Ами, не, това ми е естествената, това са ми естествените реакции, не съм се старал да не викам. Аз мисля, че гейовете, които са по-такива, ау, това не има естествената реакция. Аз съм малко мазохист. Не разбирам. Примерно като е там, като кажеш, ах, идва ли ти отвътре да кажеш така? Да бе, това си е моето. Не, твоето. Това си е моето. Това естествената ми реакция имам преди мъсче. Естествената ти реакция да кажеш, пи майка му. Глупости, не, аз не обичам да обиждам. И кого да обиждаш, това е халка. Еми именно. Какво като обидиш халка, тя ще се сълзи ли? Сигурно, да ви Без да влачиш. Аз да ковача ще ме бие ток. Ама ти нямаш проблем с това. Харесваше ли ти там да те бие ток? Пред всички толкова много хора, не, може би. Не съм усещал толкова силно до тука. Тока. И си представям през нощта там, това остава всички с път и ти излизаш целия отвив в такова фолио за печене. И почва да се пускаш в това. Да, с реално тази игра да ни оставят в дворе да си я цъкаме, да видим кой не ни оставиха, Павел и цака. Браво! Той
не спря на чекпоинта. Не, тук се връщаме. Трябва да се върнеш. И тук ме връща, защо ме връща? Ми, защото... Иска да ме върнеш, аз съм много бърз. Ма ти не видя ли току-що, че подмина чекпоинта? Това беше много голям флекс. Кой е чекпоинт? Еми, виж, вместо да спреш на чекпоинта, да си починеш, ти просто го подмина и продължи нагоре. Еми, да бе, така съм го почнал наведнъж да е. Ми, това... До край. Сега какво? Не, връщаме те, връщаме те. Ау! Ага, ау! Ага. Ау! Ти чак тук, на средата те хвана ток и ти го усети. Тук е по-силно вече, това е третото или четвъртото, ау. Не виждаш ли? Тук да. Вече, аз даже мисля, че казвам, абе тук вече ме хваща, що го усеща преди малко, викам не го усеща. И ги гледаш обвинително. Да, аз гледах павката, не знам защо. Павка. Не, конкретно павката. Това, ау, ау, конкретно към павката, все едно той ми беше виновен тогава. Чакай. Тук не те удря ток. Ау, и не ги смееха. Ето кощо. Много ми е интересно да вие какво ще има. Ама не мога, то ме хваща се. Сега го дръж цяла ръка. Тук вече токът те хваща без да докосваш. Защото е тока си такова с това и го усещаш, мисля, усещаш напрежението е тук в ръката като го... Какво? Какво? Да бе, разбрах, усещаш тук напрежението. Не усещаш, мисля, тук вече като е по-силно и тока го усещаш без да се докосва халката до тока. Цяла ръка и горе и долу. Цяла ръка. Пъни го с цяла ръка. Пъни го с цяла ръка. Цяла ръка. Аз ти казах, че павката искаш да му го хвана с цяла ръка. Ти е така с три пръста предпочиташ. И беше тънко това за това. Ау бе! Ау бе! Защото като го хванеш с цяла ръка, ще бие повече тока. Пъни го с цяла ръка. Тая а! Цяла! А бе, ало! Не, не мога смееш. Е, как да не мога? Аз не съм ау! Не, така как ще бъдам. Това го беше обрял. Оф, окей, няма да смеям. Е, бах ти бързото. Ами, не се усещам, явно. Е, този завой, сега ще ме видиш. Тук захват е много важен. Не, връщаме. Е, как бе? Не. Защо аз си го обърна? Моля ви, хора. Е, как да го направя това? Пусни го. Върни ми го, ау. За дърво? Върни ми го, моля, това викам на папката ни цака да ми го върнат, Стефи. Бутна ми камерата, да. Не, няма проблем. Не, мръдна я леко на тази. Ама на мене ми е много интересно като пълзиш, защо трябва да си така с виргото дупе нагоре? Как така? Това лъжа в момента. Иска да я го вижда. А можеш ли само малко да я бутнеш на там, а съвсем леко, още малко. Е, да, точно там. Стиг! Това ли е? Да. Точно посред... Не, не сте посред... Стой. Е, тя толкова ли... Е така. Е така трябва да ви обаче. Ещо, то нали ще има. Перфектно, много. Не знам, що е извирнат гъс. Изкривяване. А, не изкривяване. Да. За дървото купваме с два пръста. Да. Ма тук ръката ми как да го направя? Ами ако те ти дадат съвети, аз няма ти да. Тук пише Зачо. А ти си писал по ръката Зачо. Ма ви е било скучно там. Не ми е било скучно. Е тогава защо си пишеш по ръката нещо? Е, защото, за някакъв... защото те после ми забраниха да говоря с операторите, писаха глоби и почнаха и аз бях написал да го покана в моето легло. А, не можеш да правите секс в леглата си там. Е, бе, не можеш и на двора, няма проблем. Аха. Не. Ау, ма много ме хваща тоя ток, бе. С двата пръста лекичко. Сандев, с двата пръста лекичко винаги наистина така, за да се отпусне. Ние с Сандев играхме на една от игрите от тиктокология ония ден. А какво е това тиктокология? Покажи ми. Тикток енциклопедия, ще ти покажа после. Енциклопедия? С тикток. Има игри вътре. Има настолни игри, да. Има едно, твое ли? На мен е Йони. Туистър с пръсти има едно, дето си оплиташ пръстите. Сандев така казаше, да. Просто го върти. А, така, леко. Да. Аз не ми трепери ръката, а трепери от тока, разбираш ли? Да, бе, много да. Силно съпротивлява. Няма общо с това, метала. Че не си взимал нищо от два дена. Аз не съм взимал нищо никога. Okay. Е, трева само. Естествено, да бе, знам бе. Супер, леко. Са, стой, диши. Спокойно. Да бе, супер небрежно. Супер небрежно. Почини малко, почини си. Не, има разлика между почини си и почини. Да, почини си, но аз не обичам да си почивам. И цака със сигурност не е имало предвид да почина. Надявам се. Ако искаш и не си почивай, както прецениш. Леко да не го плъзгаш само, като доста плъзгаш, имай. Доста плъзгаш, аз го докоснах за първ път. Те според мен имат персонално мразно отношение да. Към тебе, защото има да. Нещо да. От теб. Ами, да, защото искаха да им го хвана целия. Не му сикам се. Браво! Машина! Сега не те ли утре ток? Бе, утре ме! Виж, ме издържаме. Браво!
Ево, бате! Ами много добре се справих аз не искам. Да, не очакваха. Ами аз предлагам с това да спрем реакцията, защото ни трябва материал и за следващата да, да видим Стефи какво лошо ще каже за Аниста, която ще отпадне. Аз как повече за Ачо да има. Е, нищо после ще има за Ачо, ма ти можеш да се включиш като Стефи. Ненто ще има ли за Ачо? Еми, сигурно. Ами... Кой мислиш, че спечели къщата на инфлуенсерите? Е, не може да питаш такъв въпрос мене. Кой си мисля? Мисля си, че аз ще спечеля къща на инфлуенсерите. Чудесно, и аз съм за тебе също. И ти ли си за мен, Максим? Ама да. Добре, ако спечеля парите, ще отидем на почивка. Двамата. Ако спечеля, да не си спечелил. Ако спечеля, ами... Защото... Ти се издаде вече, сори. Не съм се издал. Казвам, ако спечеля, защото има още епизоди, не съм се издал. Това беше днешното видео. На екраните пред вас може да видите предишното видео, да се абонирате за канала ми. Долу в описанието е пълната информация за Арабате Тур 2022, което започва на 28 август. Искаш ли да кажеш нещо аз за финал? Аз искам да кажа, че... Арабате! Мисля, че нямам какво да кажа. Еми, не, искам, искам да кажа за това, за играта само, че не ми пусна ачката. Искам да видя ачката. Добре, след малко ще го гледаме и ще видиш ачката. А ти знаеш ли кой е? Не, ей, ще ми го покажеш. Аре хора, чао! Искам да кажа, че съм много благодарен, че си ме извикал тук. За мен е чест да седя до теб и да съм на твоя диван. С това искам да завършим.